Общо 12 бяха участниците в Лятната академия. Те бяха обучавани в рамките на седмица. Младите артисти научиха как се прави мюзикъл. Обучението включваше уроци по пеене, танци и актьорско майсторство. Най-младият ученик беше на 12 години. За него направих изключение, защото работихме заедно в продължение на месеци върху постановката на семейство Адамс на Пловдивската опера и Софийски музикален театър. И Матей се справи невероятно за ролята, в ролята на Пъксли. И аз реших, че той заслужава да бъде сред останалите участници. Младите таланти са избрани сред повече от 50 кандидати. Те репетираха откъси от мюзикъла «Фейм», който режисьорът Петър Одаджиев е решил да постави на смолянска сцена. Имаме кастинг, който ще проведем допълнителен, и артистите, които ще участват, са, една част от тях са тук участници в Лятната академия, друга част ни чакат в Пловдив, трета част в София. Тук също в ролите на учителите ще изберем артисти, които са от театъра, и се надявам да стане една прекрасна постановка. Премиерата на мюзикъла се очаква през месец октомври. Тя ще бъде включена в програмата на фестивала «Забранено за възрастни».